Другият въпрос е във връзка с така един сериозен инцидент, който се случи преди няколко дни на улица Витоша до автогарата, при който пострада 16-годишно момиче. Там какви мерки смятате, че е нужно да се предприемат във връзка с безопасността на движението, защото очевидно е конфликтна точка? Да, там има голям търговски обект и автогарата, разбира се, т.е. има интензивен трафик и на пешеходци, и на автомобили. Би трябвало, и това го поемам като ангажимент, ще направим повдигнати пешеходни пътеки по улица Витоша в участъка на търговската зона и на автогарата. Мисля, че осветеността е добра, но по-добра сигнализация може да се направи на пешеходните пътеки, които са там. При всички положения една повдигната пешеходна пътека, практиката показва, че така заостря вниманието и аз не казвам, че там минават с висока скорост в никакъв случай, но проблема е паркираните автомобили и таксита, които са успоредно на улицата и от двете страни и пресичащите пешеходци в интерес на истината, не на регламентираните за това места. Сега, но знаете, когато възникне такъв инцидент, може би голяма част от вината и на самите пешеходци, но ние се стараме така да регулираме трафика и движението, че дори пресичащи на нерегламентирани места пешеходци, което не е правилно и е наказуемо по принцип. Друг е въпрос как реално може да бъде изконтролирано, всъщност все пак да бъдат сравнително обезопасени. Наистина там наблюденията са, че не се минава с висока скорост, но просто видимостта е в много случаи е нулева почти, тъй като пешеходци изкачат наистина ненадейно от всяка точка на тротуара и там, където не е пешеходна пътека, разчитайки, че автомобилите се движат бавно или че ги забелязват или че е осветено. И аз не мога да кажа какво разчитайки, но факт е. Не мога да кажа, че са чести инцидентите, но факт е, че там има струпване на много хора, а последствие на близост има училище. Това е един от основните маршрути, по който се предвиждат учениците, особено от северната част на града към училище Асен Златаров, гимназията, автогарата и търговската верига, освен жилищните блокове, които се намират в съседство. Така че има идентифицирана нужда от по-добро сигнализиране на всички опасности, които могат да бъдат предизвикани от преминаващи пешеходци.